А тук до мен е Цецка. И Валю, И сега ще играем игри за двама. И почваме. Едно експечание. Чакай, извини. Хайде, да играем. Трепен път. Сега ще спутам канчето. Бадай! Не! Ще ми го спутам, да. Как се отпъл? Как се отпъл? Той ела царевца! Мачкам! Това така малко липка да убиеш, колко си бил царевца. Денка БГ. Напишете реприцата в коментарите. Ако някой въобще гледа този клип, да, ще пише. Айде, задам! Айде! Трета победа! Секни! Мри! Не допуска главата, така възможно. И поредна победа. Сега ще играя на Clash Royale. Сега Денката ще играе един клип на Clash Royale. Бала! Чакай да ми зареди клаша. Ти нещо му е лошо. Бе! Какво става, бе? Що? Так, бък. Ще забива така, бе. И влизаме. Айде, почваме. Дай. Айде побързай, дай. Чакай да имам много. What? Да, не съм включил интернет. Къде да видим това? И хора, сега ще играем 2-2 Battles. Коментирай. Правя какви ли нещо. Ти пускам какво си искам. А не, ще има next ball. Хайде, рип. Не, убийте X-бола. Убий всичко. Рип X-бол. Айде, двойна пека, няма кой да ги спре. Сега извинявай, гледай, то пуска мега пека, убия всичко. Фриз. А така пич. А така пич, голям си я бич. Мой! Мой! Айде! Пуска стрелички. Еми, какво да направя? Отчаян случай. Блинчета. Поможе да като го блини! Наш, какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Това е много нетмирано. Наш! Какво правиш, скелет на what the fuck? Еми! Това, с което играеш, много умен начин. Да, направо ще го похваля. Че е най-умният на света.
И сега след малко тия пускат дълъг, он пуска скелетна армия. Да, имам за. Това тази скелетна армия, брат. Това е скелетон Армагедон. Сигурно са клонирали скелетните армии. Убиха ни пеката, бе. Да, ви са ни види. Хайде, ако ти или той не пуска. Абе, какво друго да пускам? Бай! Аш! Защо не чуеш, че този лъч ще остава да загубиш? Ами, защото е така, може би. Запал за нищо. Преди че ще го убие, бе! Аре, погледна откуда да взема. Разгил. Гледа! Когато той ще говориш пък. Няма да се предадем. Защото сме Още пикали. една минута играят. Явно ще трябва да се предадим. Или пък не. Не се предай. Правосъдието печели! Айде! Аллах Акбар! Велик си! Бенка... Бедели беше, не помня вече. Печели. И хора! Това ще бъде за този клип. До скоро от мен.